Добро обръщане. От тук нататък приказката на Карлос Насар продължава много ударно, защото европейската титла, за която дойде е тук по един безкомпромисен, унищожителен, разбиващ, невероятен начин. Тук обръщането е трудно само като тежест за Карлос. И продължават да валят рекордите. Продължават да валят рекордите в Кишинев. Един след друг за Карлос Насар. На Велика събота, велик Карлос Насар виждаме. Отново обръщане като по учебник. Да, ще задържи! Но звяр, истински звяр е Карлос Насар. Феноменално представяне. Така се завършва състезание. Така се прави. Браво! Едно голямо браво за Карлос Насар. Спортист на годината на България за 2024 година. Със същия рекорд от точки